Здравейте! Искам да ви напомня, че до края на месеца е нашата промоция на гъбата Рейши. Взимате 3 опаковки, плащате 2. Възползвайте се от офертата, която е на много изгодна цена в момента. Пак повтарям, за какво служи гъбата Рейши? Тя ликува 5 основни органа. Това са сърцето, черния дроб, белия дроб, панкреаса и бъбриците. С какво ще ви помогне гъбата Рейши? Ще ви помогне да контролирате нивото на холестерола си в кръвта. Подобрява работата на черния дроб. Ще ви детоксикира. Възпрепятства образуването на тромби. Потиска образуването на тумори. Подпомага безсънието и не на последно място пречиства и кръвта ви, кръвоносната ви система. И още много други ползи. Може да си решите много здравословни проблеми с приема на гъба Рейши. Затова действайте и не го мислете толкова много, защото ви остават още 4 дни до края на промоцията. Взимате 3, плащате 2 опаковки. Една опаковка ви е достатъчна за месец. С тези 3 опаковки вие ще си направите необходимия курс на лечение. Помислете си и ми пишете.